How are you? Fucking beautiful. How are you? Ние сме, тук сме се качили в една кола, ама... Как се казва? Тук е номера. Как е колата? Тук е горе номерчето, брате. F4 Holy shit! Оборотите стигат до 10 000 оборота. Сега ще направим едно изпълнение на магистралата. Тя магистралата е много малък, 5 минути тук е, братле. Аз карам с 100 малък, колите карат с 60. 50 с 5 минути, те карат с 60, аз не мога да... Не мога да ги таковам. Виж, че карам с 200. Да, с 200, с 300. 100, 120, 130... Ти ще ги дигнеш преди да усетиш. Като виждате, колата е червена под цвят. И... е convertible. Така ли? Така е, брат. Се сваляме ли? На Майами сме крайна сметка. Трябва да си направим кефа. Тук се казва... Това е за напреден, заден. Това тук е за лоди хора. Направо ли, бе? Чегета ли е? Това е... Не да си служа колана, защото записвам и мога да спреш и да се отрепам. На пета улица трябва да завиеш на десно. Да. Само че този бръмбър отпред мен, ако малко по-бързо избърза, ще няма да излезе. What the fuck? Чакам аз не. Отзад е двигател. Следваме се от тук, нали каза, че на 5 трябва да наляво се, нали? Да. Избегахме от Пак трафик. на Вашингтон, да ми... Да, ама не, виж... Бати Direction Guy. Какво бати Direction Guy? Минахме 5 светофара без никакъв трафик. Ето Олива. Направи едно ново филмче, като почнем на това горе на магистралата, като се качваме човек. Малка, да пуснеш нова филм, защото това много дълго ще стане. Това е интересното, ще е горе, като се качим, ако няма трафик. Ако има трафик, сме за. И да не мога да караме, бати.